Добър вечер, драги зрители! Аз съм Hunter Donna и днес ще ви покажем довършването на къщата на Minecraft Survival Island, която в епизод първи почнахме да правим платформата. И след малко време, т.е. след половин час, довърших къщата, обзаведох я, събрах материали, изпекох глина и си направих това и довърших къщата. Сложих си картина и оправих нещата. В епизод 3 мислито да изчистим всичко и да направим нещо като градина. Но това няма да е в този епизод, а ще е в епизод 3, който ще бъде много скоро, утре сигурно. Къщата е станала много готина. Да се надявам да ви хареса. Този епизод ще е кратък, само сигурно 5 минутки. И така, какво да правим? Да, ще взема оградите, ако изобщо имах такива, защото майче ги сложих, ги върнах на това места. Да, върнал съм си и за това ще си ги взема обратно, защото не знаех какво да ги правя и ги хвърлих обратно в помещението неща. Само че за сега не знам къде съм ги сложил. Някъде тук трябва да са. Тук си спомням, че бяха някъде. Тук бяха табелки. Ето ги. Сега тук ще оправим пътечката. Така. Извинете за това бръмчене, но не знам защо става така. Сигурно е заради компютърът ми. Най-вероятно. Не знам дали споменах в другия епизод, но ние сме група про-пирати с един мой приятел, казва се Сермантри. И заедно снимаме, но той сега не е тук в момента. довършвам това и трябва да ставим
врата. Извинете за това. Ало? Ало? Нещо играем. И гледам майче на компютър. Да. Добре. Да. Добре. И това е епизода за днес. Аз съм Хънтер и да виждам.